Здравейте, знам, че изглежда ужасно, но нямаше как да не снима това видео. А именно днес ми пристигна органайзерът на Стан. Така е конто всичко спири всъщност. От спири пристигнал. Вчера ми изпратиха съобщение, че ще пристигне днес до 5 часа. Ох, няма търпение, отварям го. Супер. Леко. Трябва да има и приложка, мисля, че ще има. Да. Зарадно? Стана на канал, зарадно иде! Чиксуто? Къса, мама? Да, ти си мой! Органайзерът на Стан! Стан, обичам те. Тук е с посвещение, между другото. Има ли някаква прилика? Органайзера 2.0 Стан. Органайзерът на Стан, така изглежда подложката. А това е и самият органайзер. Първо, което виждаме е този органайзер на училище и клас. Органайзера Стан, органайзера 2.0. Първото е рождени дни и важни дати. За рождените дни е много хубаво и за важните дати също. Така, седмична програма за първия срок и за втория срок има от понеделник до неделя. Ето за втория срок. Тук имаме 2018-2019 календар. Имаме тази страница. Трябва да напишем ваканциите си, есенната, коледната, междусрочната и пролетната, кога са ни на тези речета, а именно официални празнични и почивни дни. Е това. Така, след това имаме конвертор. Не знам, не съм сигурна дали така се чете, но намерни единици. Така, мисля, че не е за мене. За моя клас. Това е периодична система на химичните елементи и това не ми трябва. Мисля, че е за 7 клас, тъй като Мони Желязкова в клипа се каза. Мерилки, таблица за умножение, това е много важно, особено за втори клас, аз тогава го учих. След това имаме геометрия, също не ми трябва, и видовете триъгълници, аз съм ги учила и не ми трябва отново. Формули и дроби също не ми трябват. Метод Пеперуда. Това е метод за учене. Но да, а тук е магия с числа. Това е някаква игра. Ще разуча. След това имаме свободни страници, където може да спишем всичко. Имаме световни столици. И имаме световни, не съм сигурна, това са световни географски рекорди, не съм сигурна дали знам някой от тях, но да, това е картата на България, мисля, че в друго я нямаше в органайзерът. Важни дати в българската история, това е хубаво. Правописът е много важен. Граматиката и лексика,
мисля, че така се казва. След това имаме части на главни части, смисъл, части на и главни части тук. Части на изречението, че това части на изречението, изречението. Неправилните глаголи в английски език, аз сега ги уча, ще ми помогне това много. Ето ги, има доста. Какво обичам и какво искам да чета? Тук трябва да напишем какво любими филми и сериали. Септември, планирът ми е за пак пандемията за неделя. Тук цели и важно. И тук отново страници, празни. Това е и първата игра. Грим колекцията на Кака Мери. Тук се сканира на телефон. Ще се сканирам всички игри, защото ми е много интересно да разбера с тях. Бъди организиран, учителя не хапи. Това са съвети, мисля, че има доста повече съвети, отколко от миналия органайзер. Тук е как да оцелеш в новото училище. Спас е вече. Октомври месец. Спас планера. Не! О, това е голяма грешка. Познай цвета на перуката също се сканира. Така, място за учене, спри да се разсейваш. Медитацията ни е пак за ноември. Така, звезда, игра. Десертът за накрая, учене на малки порции. Как да учим уроците си по-лесно и да запомняме по-бързо. Това е доста голям съвет. Декември месец планер. Така, триъгълници, игра четвърта с печатилята. Най-доброто време за учене и план, план на урока и записки. На ти с чуждите езици. Опа, тук е януари. Мухи! Това е скакаме. Флаш карти, бъди учител на себе си. Да стане навик. Това ми е доста интересно. Заглавим. Февруари. Рожден ден. Оцеляване по време на тест. Награди се сам. Математика за всеки. Ако не е по-модерно, на мен въобще не ми е. Март месец. Зоопарк, седма игра. Ученикът проговаря. Това ми е доста... Няма батерия за това, но това ми е доста странно за главия. След това имам как да си по-уверен. Тук имаме април, мой месец. Светни лампата. Извинявам се. Внимавай в картинката. Думи, албуми, за луми, свежи думи са учили. Ми. Да, за луми, свежи думи. Как да обереш бонусите. Интересен факт, още нещо, знаете ли, че е бонус, така. Тук е май месец. Мисля, че е до юли. Часовникът на Бети. Въздушвам шестица, видеото е навсякъде. Как да се намерим, приятели? Тук е юни месец. Именно тук с чекерите. Това са артистите за неговите видеа, така да ги наречем. Тук са отново стикери, емоджита, Стан, Бъра и Стефи участва, Стан ето,
Тук е рожден ден на рожден ден мама, рожден ден тати, рожден ден на дъпа, супер як ден и така класна работа, тест, състезание, родителска среща, тренировка, кино, шопинг, парти. Отвори кучета, гладна мечка, само най-важното, по-успеше, списък книги за ваканцията, това ще го използвам. Планове за незабравимо лято, така, отговори на игрите, тук се отговаря и това е органайзерът на стан 2.0, това е хора, това е органайзерът. Да, точно така, купете се го, защото наистина заслужава си, поне според мен си заслужава. Парите не са много инстант и така, това е. Последвайте стан с кръгчето на края на видеото и тук или тук линк за неговия канал. Искате да си закупите органайзера на стан, можете да го направите в сайта Egmont. Запишете се. Да, като цяло, купете си го, заслужавате цената, не е толкова скъпо. Подаръци и като цяло всичко е хубаво, така се заслужава. Обичам ви, харесайте видеото. Чао! Обичам те, Стана. Това ми е един от... Това ми е любимия влогър за комедия.